Аз, Паисия, иеромонах и проигумен Хилендарски, събрах и ви написах подред това, което е известно за вашия род и език. Разяждаше ме постепенно ревност и жалост за моя български род. И много труд употребих, докато събрах и обединих историята му в тая книжица. Четете и знайте, за да не бивате подигравани и укорявани от други племена и народи. Преписвайте тая историца и платете, нека ви я препишат, които умеят да пишат. И пазете я да не изчезне.